Малко е странно, наистина, една изложба да се разглежда в момента, в който тя се разваля, но пък това е една страна на работата в музея, която рядко се вижда, даже почти никога не се вижда от широката публика. Със спомен за музея, моята идея беше да дам глас на миналото. Да покажа отделни фрагменти от него, които сами да говорят за себе си и да освободя посетителя от интерпретацията на музейния служител и да му дам съответно една нова свобода сам да интерпретира това, което вижда пред себе си. Дългата история на нашия музей е нещо, което така трудно може да се претвори в изложба. Ето защо бяха избрани и отделни моменти, отделни важни моменти в неговата история. Това, с което ще започнем, разбира се, е идеята за създаването на музей в град Пловдив, която идва от големият общественик Йоаким Груев. И той е първият, който споделя своята история с посетителите. Впоследствие музеят претърпява доста бурни моменти, но стъпва така на краката си с идването на следващия директор, на Борис Дякович, който управлява в продължение на цели 30 години и успява да направи страшно много за музея. Това е времето, когато изследването на тракийската култура, на тракийската древност става така основен фокус на работата на музея. Димитър Цончев е следващата голяма фигура, която споделя своя разказ за музея. По време на неговото управление на музея, той управлява преди и след Втората световна война, но по време на неговото управление фокусът на музейната работа пада вече доста по-сериозно върху проучванията и в града, и извън града. Започват така най-мащабните проучвания на праисторическите обекти в Пловдивския регион, предимно под ръководството на археолога Петър Детев. Доста е противоречив периода на тоталитарното управление на България, но отново процесите, които се случват, не могат да бъдат интерпретирани едностранчиво. Интересно е, защото за някои от нас нещата, които ще видим в тази витрина, които видяхме в тази витрина, не би трябвало да бъдат в музей. Но пък от друга страна, вече има цели поколения, които са се сблъсквали с тези предмети единствено през стъклото на музейната витрина. Големите открития в Пловдив, разбира се, намират своето място в спомените. И в случая четем споменът на археологата Елена Кисякова.
която разказва какво е било да работиш във времето, когато са открити най-големите обекти в града. Следващата витрина не е толкова праволинейна, тя не е свързана с определен период от време или с управлението на определен директор. Разглежда мечтата за нов дом на музея и представя два примера, които са така най-близкия шанс на музея да се здобие с нов дом. Едното е, разбира се, всички знаят за така нереализираният проект за музей на тракийската култура в града. Другото е нещо, което много малко хора са чували, и това е, че музеят е имал своя собствена експозиция в един доста известен паметник на културата в града, в Имарет джамия, точно преди тя да започне да функционира отново като храм. Мрачната витрина отразява един мрачен период и артистичният подход бе продиктуван от това, че трудно се говори за тежките периоди и за това е по-добре да се показва. И разбира се, последната витрина е посветена така на откриването на музея след ремонта, който продължава доста дълго време. Откриването на обновената музейна експозиция през 2010 година. В средата ще видим една етажерка, която така е вдъхновена от начина, по който всеки един от нас съхранява своите спомени върху домашните рафтове. И върху етажерката на музея ще видим различни предмети, различни спомени, които представляват и различните дейности, с които музеят се занимава. Неговата научна, образователна, археологическа и, разбира се, музейна дейност. И всичко има край. Но споменът остава. И това е особеното на спомена, на миналото. Че ако се умеем и го искаме, ако имаме желание, то може да бъде един урок, едно вдъхновение за настоящето.